Началото. Казват, че преди да има небе, земя, богове или хора, не е имало нищо, което можеш да назовеш. Нямало светлина, нямало форма, нямало време. Имало само хаос. Не празно пространство, а бездънна, безформена безкрайност. Тъмна, тиха и неподвижна. Не можеш да я видиш, не можеш да я докоснеш. Тя не е място, тя е отсъствие на всичко. И все пак от нея започва всичко. От хаоса не се раждат богове с лица и тела. Появяват се първо сили. Първа се появява Гея, земята. Не като планета, а като жива същност. Плътна, стабилна, носеща в себе си потенциала за живот. След нея се появява Тартар, бездънната пропаст под земята. Дълбочина толкова страшна, че дори боговете по-късно ще се боят от нея. И тогава идва Ерос. Първичната сила на привличането. Не любов в човешкия смисъл, а мощта, която кара нещата да се събират, да се създават, да раждат. Без Ерос нищо не би могло да се свърже. Всичко би останало разпиляно в хаоса. Гея, земята, не остава сама. Без съюз с друг, тя създава от себе си Уран, небето. Той се разгръща над нея и я покрива изцяло. Така за първи път се появява двойка – земя и небе. И от тях започва истинското сътворение. Гея и Уран създават първото поколение същества – титаните, могъщи и древни, по-близо до сили, отколкото до личности. Сред тях са Кронос, Рея, Океан, Хиперион, Тея. Но не всички деца са прияти с радост. Раждат се и циклопите, еднооки великани, и хекатонхеирите, същества с 100 ръце и 50 глави. Уран ги намира за ужасяващи. И вместо да ги остави да живеят под светлината, той ги затваря обратно в отровата на Гея, дълбоко в нейната същност. Гея страда. Тежестта на затворените й деца разкъсва самото й същество. Болката й не е човешка, тя е космическа. Тогава тя решава да се противопостави. Създава от себе си сърп от твърд метал и го дава на своите деца, титаните. Но никой не смее да се изправи срещу Уран. Освен един – Кронос. Кронос изчаква. Когато Уран се спуска над Гея, както всяка нощ, Кронос излиза от скривалището си. С един удар той усъкътява баща си. Кръвта на Уран пада върху земята. От нея по-късно ще се родят нови същества. Ерииниите, нимфи, гиганти. А от хвърлените в морето части се ражда Афродита, богинята на красотата. Така Уран губи властта си. Кронос става господар на света. Под управлението на Кронос започва нова епоха. Титаните властват. Редът заменя първичния хаос. Кронос се съюзява с сестра си Рея и от тях започва ново поколение богове. Но Кронос носи страх в себе си. Той знае съдбата на баща си. Знае, че син ще го свали. Когато Рея ражда първото им дете, Кронос го поглъща. И така, едно след друго. Хестия, Деметра, Хера, Хадес, Посейдон. Всички изчезват в него. Не от глад, от страх. Когато Рея забременява отново, тя не издържа. Тя отива при Гея и търси помощ. Когато се ражда последното й дете, тя го скрива. Дава на Кронос камък, увит в пелени. Той го поглъща, без да се усъмни. А детето, Зевс, е отнесено далеч, за да расте скрито. Зевс не расте като обикновено дете. Той е отгледан в тайна, в пещери, далеч от очите на баща си. Когато пораства, научава истината и решава да сложи край. Зевс се връща. С хитрост кара Кронос да повърне погълнатите си деца. Те излизат живи, съюзяват се и започва война, каквато светът не е виждал. Титаномахията. 10 години битка. Зевс и неговите братя и сестри срещу титаните. Небето се разкъсва, земята се тресе,
морето кипи. В крайна сметка Зевс освобождава затворените от Уран същества – циклопите и хекатонхейлите. Те му помагат. Циклопите му дават мълниите и с тях той побеждава. Титаните са победени и хвърлени в Тартар. Зевс, Посейдон и Хадес си разделят света. Зевс взема небето, Посейдон морето, Хадес подземния свят. Земята остава обща. Така се ражда светът, който хората познават. Но това не е край. Това е само началото на боговете, които ще обичат, ще воюват, ще наказват и ще създават съдби. И над всичко остава една истина. Дори боговете не могат да избягат от съдбата, която е по-стара от самите тях.